Едно време момчета не казаха на бащите си, че са ги били, защото ще да още повече бой. Впрочем, нашите разбраха. И те ме спукаха от бой. И ти препоръчвам, когато детето ти е в някаква грешка, е на всяка цена да го защитаваш. А когато е направил грешка, трябва да му кажеш, че е направил грешка. Иначе за това в момента имаме толкова разглезени тинейджърчета. Точно защото родителите им позволяват всичко. Ох, на мама, момченцето! Някой скара ли се? Как може на мама някой да му се кара на момченцето? И стават им такива нежнички. После пък почва от се опъква, че няма истински мъже, не могат да се справят с живота. Еми това е защото от малки не се коригира възпитанието на дете. Едно дете трябва да разбере кога е правилно и кога не е правилно. Ти така научаваш един човек да бъде добър човек. Аз не говоря с бой. Аз имам две деца и не съм ги бил никога. Впрочем, дъщеря ми е по-възпитана от мен. Много интересно как стана това номер. Тя постоянно ми прави забележки. Така не се говори, така не се прави. Явно може би и е и до човек. Кафенце от кофешоп.